Какес па изпипинг. Изпипинг Янка кес. Аз съм с... Аз съм с две. Браво, браво на дедо. На дедо и на баба Ева, ала по две на всичките. И не на всички. Да, на някои са по три. Само на малката. Айде. Само малката. Само малката съм. Аз съм Само малката. Е, на бариона. на нея, че... На нея, че... Бариона, баки, ангеле. Ено, бариона. Как бяхте ви тук? Ангелчовски перге. Ау, найк си. Дали га хуляван? Дик ангелчовски, дик. Своето си е свое. Ти пъти До вечер съм с него. Обърни да снимам само това. Така. Хайде, дай, дикнете. Аз си карам кола. До вечер сме с него на вечер. Па да, всеки с новите си. Аз чаклите ли да съм? Виж чантата. Чантата. Аз че съм си издънки. Па ти цяла година чанта, те си чанта. Супер бе, не се оплаквам. Добре, ще че... Ей, буската е много супер. Обърни. Пред ли това? Тъмън всичко, Значи- ланцата и бузата. Ръката. Чу къде ти бил ръката. Давайте подред, че да е. Айде, Лело. Лело, дай ми детето, ходи с нея, че не видиш. Дида, С нея иди, давай с нея, дай у мен. Нема разлика, виж, че нема. Стой така. Айде, давай, отваряй. Ох, не бойся. Да се сърди с теб камят. Ама на нея само едно беше. Аз съм знам, че стана днес. На нея само едно беше. Написа писмо за друго. Една годинка си има много. Една година. Че са еднакви. По-тихо само. Ей, наш ти? Не, нема страшно на... Виж, за пръв път го пред. Браво. Еднакви са. Еднакви са, да. И моя също, само че е розов. Браво. Да не кажем на простор, отида ти ми за манцо. Ама размерите си еднакви, няма как да избъркат. Нема хиксел и моя, да. Не, на Гала Не, е моето е. по-голем. Твоето е На по-голем. Гала е по-голем. Малко е по-голем. Браво. Дайте другото. Айде, готово. И цветовете са. Да, тук да снимам. Не. Те сега се разсърдиха. Нема що са еднакви. Те сега викам се разсърдиха. Браво, супер. Ай, и Снежанка панаш ли? Е, паналите с лемина пи си Аре, Снежан. ти че... Снежан. Ти ли вече че ти на мен жена да Ема, чети? само Кой ман? Кой се Любчо. изчети? Чете името да иде. ти си тата, е. Кой се чете името отива? Има гужда си детето. Дик се пъжи. Айде, отваряй. Айде, това е тата. Тата, твара, Бърки, това е само за дома, маниката шапка. Дара ми кари кука наш милион хола. Нека купя, ама хората се паши тук. Да, те така и си писи. Еле, до вечера тете каза, клевам се. Я сложи ги върху тебе така. Че му станат как? Еле, какви са красиви. Ай, сай буската да видим. Леле, повече. Браво на дедо, браво. Не пляскайте бе детето ми. Браво. Браво. Къде е Снежанка? Снежанка нашли мам. Да, харта. Снежанка бут нашла нещо. Ама. Браво, ми чест. Като дойме при вас, че правим моята телефон. Браво. Като светят случай. Да, това било красиво. Айде, Мери, ти е там, вземи
Николай, кой си мама? Мелек. По-тихо правите го да не се плаше детето. Айде. Не, да не се пушиш. Ето това. Беш, те беш. Беш, ма, движени. Ти само трябва така да се ползва. Нека да ви помагам. И на нея същото. Але. Браво. Браво. Айде го шнете се там да ви снимам. Нема тука, нема тука. Там настрани. Ама аре, чакай да снимам. Слезаме. Да, мама, да, бе. Какво ще кара ти път? Дядо не е толкова изкупил. Да, бе. Не, ма Айде, да виж, виж. Я, че я се то градира Виж, педите ли, чолет ми то лиш. Именно те дава Кой? на подарък. Айде. Това е Анджелина. Джима така правиш. Не, Айде, жар потърляс. Жар. Ани, виж, отваряш, виж, сега как отваря, виж. Удро, ти Виж, по-силно виж, това. Ане, мамичка. Айде, мамичко, ти какво има тук? Мамачичка на издерка ми, айде. Чекай, бе, Ама, да обърне на тук. Айде, виж на стерка ми тук да спи. Ти виж. Виж как. Машичка. Не. Е, ти виж Маша, на Па не толкова, по-маненка е. Айде, виж тук, виж. Маша. Айде. Маша имаш Е, Маша на стерка ми, айде. Сложи там. На маста, вижда няма. Що е? Може верно да че в дрехите. Виж, Масичка, мами. Виж на стерка ми. Айде, виж тук. Маша. Сонка я. Казамлада си, мама. Виж как го позна, видеш? У нас ме чука, че си играе. Я да види лицето. Айде, виж ме. Браво. Браво на